Затова трябва да сте загряли много добре. Здравейте! Днес ще тренирам гръб. Ще ви покажа всички упражнения, които правя, с какво започвам, с какво завършвам, колко серии правя от дадените упражнения. Ще ви разведа и с тренировката. Надявам се да ви дам ясна идея, ясна представа за една тренировка за гръб и да ви помогна с каквото мога. Преди всяка тренировка не забравяйте да загрявате. В момента аз загрявам само на въже, поради проблема ми с прасеца. С годините той изостана и ми е слаб, затова искам да го понаблегна. Пък и краката са ми слаба мускулна група. Затова загрявам на въже, скачам около 10 на минути и тогава започвам с тренировката. Останете с клипа, надявам се да ви помогна. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Качването на въже доста помага и натоварва прасеца, затова тези с проблемен прасеци, слаба мускулна група, крака, давам ви съвет, скачайте и така загрявайте, ще ви помогне доста. Доста съм доволен, може да видите назад в канала как изглеждаше прасеца ми преди една година и в момента как изглежда. Затова скачайте, доста добре загрявате всички мускулни групи и тогава стартирате с тренировката. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of the ghosts. Първото упражнение за гръб е мъртва тяга. За нея няма да говоря, тъй като качих клип как се изпълнява и основните грешки, които съм забелязал да допускат начинаещи или пък напреднали. Не се задълбавам, но показвам основните грешки. Върнете се в канала и вижте клипа. Първата серия е с килограми, с които може да направите между 5 и 8 повторения. При мен това е 100. Затова трябва да сте загряли много добре. Започвам с 100, сериите са 4, постепенно дигам килограми и падам на повторения. Падам максимално до 4-5 повторения. Не по-надолу, защото вече упражнението става само за сила. Не можах четвърто повторение с 140 кг. Както ви казах, минимум 4 повторения, но по някой път се случва да направите само 3. Видяхте, че бях и без колан на 140 кг. При грешна форма това може да е фатално. Но сега последната серия ще опитам 150. За 4 повторения слагам си колана и действам. Това, че сте се провалили, не значи, че не трябва да опитате пак. Последна серия 150, 4 повторения. I'm
Почти 4 повторения на четвъртото не можах да се изправя. Не можах да хвана лоста както трябва. Хлъзгаше ми лоста. Другия път ще пробвам с креда или нещо. Но почти 4. Нищо. Fuck it, следващия път. Друго важно нещо, както видяхте, не ползвам и фитили. За да ми заякне натуралния хват, стискате колкото може по-силно. Докато с фитили, половината килограми отиват на китката, ако не сте се завързали правилно. Затова предпочитам натурално, без фитили, само с креда, ако ви хлъзга лоста. Това е следващото упражнение, гребане с дъмбел. Там са 3 серии. Започвате с килограми, с които може да направите 8 повторения и постепенно падате. До 4-5 повторения. Какъв съвет искам да ви дам при гребането с дъмбел? Както виждате, аз лично не го правя на средна лежанка, защото предпочитам да застана на стойката с дъмбели и там мога да разтягам повече гърба. Както виждате, по някой път пускам дъмбела на земята, не вдигам пряко нагоре, а движението е малко полегато към долната част на корема. Разтягайте колкото можете, защото сгъването и разтягането, това е начина да има максимален растеж на мускула. Половинки са пълна глупост, затова разтягайте и сгъвайте максимално. Трето и последно упражнение са набиранията. Те са базови упражнения, няма как да ги пропуснем. Както виждате, правя 3 базови упражнения, защото това са упражненията за гръб. След това ще минем малко на бицепс. И така завършва деня за гръб, т.е. pull day, гръб и малко бицепс. Упражненията са малко, но ако ги изпълнявате качествено и правилно, са достатъчно. Пък и зависи от хранителния режим, както вече знаете, съм на кетогенна диета и за това упражненията са 5, сериите са точно колкото трябва да са, защото за всеки е индивидуално. Надявам се да ви е мотивирал клипа, продължавам с последното упражнение за гръб. При набиранията не мога да ви кажа колко точно повторения да правите. Всеки стартира от различни повторения, но давайте всичко от себе си и правете колкото се може повече. Единственият ми съвет е да не правите половинки. Както виждате, аз висвам на лоста на цяло и след това се набирам. So you can see what you do. Restless every time we start looking as a
Това е тренировката ми за гръб и за бицепс. Надявам се да ви е харесала, мотивирала. Единственият съвет при упражненията за бицепс, не правете отново половинки. Разгъвайте максимално ръката, дори стягайте леко трицепса и тогава сгъвате максимално и секунда пауза и пускате бавно. Това е. Прасето се завръща в реалната си форма, но още е далеч от истината, но с времето ще се получи. Благодаря ви за гледането, дайте едно харесване, споделете клипа, ако ви е помогнал, и ще се видим в следващото видео. Yeah, baby!